Начва. Празничен ден за нас, защото откриваме STEM център туризъм. Но днес е и особено вълнуващ ден деца, защото това не са просто нови кабинети и техника, с която те се обучават. Това са идеите на вашите учители, на всички мои колеги, идеите им за модернизиране на нашето училище, идеите за подобряване на обучение в нашето училище, които най-накрая успешно бяха реализирани. Нашия STEM център има няколко кабинета, два кабинета по кулинарни техники и технологии, по-скоро насочени към иновативните решения за производство на храни, които са естествено продължение на съществуващата вече лаборатория по технохимичен контрол с апаратура за анализ на храните, кабинети креативни създатели за тези от вас, които обичат графика, кабинет виртуална реалност в туризма за бъдещите фотографии, водя аниматори в туризма. Разбира се, кабинета в природни науки, в който ще ви е интересно да учите, и шесте взаимосвързани високотехнологични класни стаи, в които на принципа на обърнатата класна стая ще можете да наблюдавате това, което се случва в кабинетите в STEM центъра, лабораторните изследвания, практическите упражнения, ще може да осъществявате връзка с представители на бизнеса, с представители на висшите училища. Вярвам, че това, което успяхме да реализираме, вярвам, че този STEM център ще даде условия да отговорим на постоянно нарастващите изисквания на бизнеса към вас, към знанията и уменията, които трябва да имате, за да започнете една успешна реализация. Да имате реализация успешна професионална. Вярвам, че този STEM център ще създаде условия да станете активни участници в процеса на учение. Вярвам, че ще развивате и надграждате своите умения, ще освоявате нови знания и умения. В крайна сметка ще умножавате успехите на училище, за да покажем за пореден път, че не случайно сме училище на успяващите, нали така? За мен е чест днес да открием STEM центъра професионална гимназия по туризъм доктор Васил Беров.